Сега ще ви помоля да се изправите на крака и с вашите бурни аплодисменти да посрещнем тук младото семейство Наталия и Ивайло Чолакови. На Гергана и Божидар сте заедно тук с тях в най-щастливия ден от техния живот. От тяхно име, от името на техните родители и от името на кумовете ви благодаря за това. Сега искам под вашите силни аплодисменти да посрещнем младото семейство Гергана и Божидар Петкови. И така, Гергана, Божидар, всичко в вашия живот ви е водило до този ден, до този час, до този миг, до това място, до тази бяла пътека, която символизира вашия слънчев бъдещ семейен живот. И до тук с чистотата, защото се вижда, че нямаме вилици, но и нямаме нужда от тях. Така. Малко тишина и внимание. Тук имаме някакъв проблем. Куме, защо така не вървим по план? Какво става? Аз съм тежък кум. Тежък кум. Некой трябва да несе и комата. А, така, булката беше носена, сега и комата завидя, иска и не е да я носят. Добре. Специални аплодисменти за комата, защото тя пак скокна първа. И така, все пак традицията повелява първата дума да бъде на кума, така че Ивайло, заповядай. Ще ви помоля Гергана и Божидар да излязат тук пред вас и да изтанцуват най-красивия танц на вечерта. Техния първи брачен танц. Настъпва края на вечерта, в която ти си булка. Вече с голи ръце булото да не докосваш. Към друго венчило да не поглеждаш. Към друг мъж също. От днес нататък Божидар е един единствен за теб и ти си една единствена за него. Сега булото го прибираме в тази хубава кошница. Даниела, предай го в ръце. И сега ти трябва да избереш на кого ще предадеш това було като символ и този човек да се превърне в пазител на твоето семейно щастие от тук насетне. Аплодисменти за Даниела. Аз прибавям едно пожелание към Даниела и към Ивайло да станат едно истинско семейство, каквито са вече Божидар и Гергана Петкови. Да бъдете заедно, да се обичате, много щастие и любов, късмет, деца!